Казвам се Костин Ковачев, учител по барабани. Намираме се в кабинета по барабани на музикална школа по ноти. Както ви обещах миналия път, днес ще ви покажа 5 в 4. 5 в 4, какво означава това? 4 времена с 5 акцента. 5 в 4. Едната ръка по часовниковата стрелка, другата ръка обратно на часовниковата стрелка, единия крак на четвъртини, другия на осмини. Броя ви на 4, на четвъртини и вижте сами как се измества времето един път на барабанче, един път на флор тон, един път на висок тон. Много интересно и готино упражнение. Раз, два, три, четири. Пет в 4. Малко по-бързо темпо. Раз, два, три, четири. Чао, до нови срещи и още много за любятото понятие барабани. Музикална школа по ноти!